Здравейте хора, аз съм Deathstroke и днеска ще играеме Surgeon Simulator. Дано да ви хареса и също при мен е Грища Games, ето чуйте го. Да, здравейте. Добре, и сега Reset Receptions. Добре. Добре, Controls. Operation. Language. Това ли са всички батите? English. Operation. This. Тя. Аха. Хи. Окей, започваме. Дишай по-бързо от Боб. Дишай. Така, дишай, да. Добре, хора. Добре. Къде са ми раптийките? Така. Окей. Окей. Откъснах го. Аз съм най-великия в света. Да. Спокойно, Боб. Ще ти оправиме бъбреците и топките там, където стоят вътре. Да. Добре. Това трябва да ти бия инжекция. БГ. Добре, Боб. Приготви се, ще боли. Аааа! Браво, Боб. Браво. Добре. Сега това трябва да го извадим някакси. Чайте, да. Ще трябва... Кое да взема? This. Тебе. Той тук не мърдай. Ще трябва да ти бие инжекция, Боб. Не. Айде бе. Умри. Окей. Дали сега ще стане? Добре, хора, малко ще поиграе Грища Гейм, защото аз тази игра много не я схващам. Така че ще поиграе малко Грища Геймс. Здравейте всички, аз съм Грища Геймс. И както Нинджимен каза... Демет! Както Deathstroke каза, той не е много добър в тази игра. Но обаче за мен е много добър. Така. Ела тук! Yes! Знаеш, Боб, ухото ти е много мръсно. Не! Боб, ухото ти е мръсно. Да го почиста. Безполезно си. Какво тук? Те не ми трябваш. Да. Но ми трябваш ти. Дай го! Yes.
мате. Слаб. Ара бе, не случи се. Ара бе. Оф, това не става нищо, бей. Ще му бие инжекция. Не е много лично, Боб. Да. Да. Много добре. Окей. Не знам какво да използвам вече. О, да, това. Не го видя. Не та чаша. Бебе! Боб ще умре. Не бе! Вземи го! Обърни го! Да! Точно така. Сега. Yes! Вземи го. Ето имам подарък за тебе. Гушни го добре. Гушни го. Окей. Сега пък ще ми трябва това. Дай. Дай го. Да. Ето тук мисля, че трябва да се даде. Мисля. Само ако паднеш долу, ще те размажа. Боб, защо дишате толкова силно? Искаш малко да те порежа? Аре бе, просто го срежи, бе. И да му бие инжекция. Срежи го! Yes! Бей! Не ми трябва повече. Защо не ми трябва повече? Инжекция! Тук! Yes! Не! Yes! Добре. Така. Дай ми го отново. Всъщност, да, трябва. По дяволите забравих да махна тея. Ил! Що изобщо имаш такива? Също не знам. За какво говоря? Ара, бе! Вземи го. Окей. Да, много добре. Много добре го хвана, Боб. Боб, имаш голям късмет с такъв доктор като мене. Я! Ара, бе! Дяволите! Оф, не става с нищо. Yes! Айде бе! Кидни! Добре, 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 трябва да му бие инжекция. Много важно. Yes, хвана го. На ти, Боб. Казах на ти. Добре, да видим докъде сме стигнали. Така.
Дай ми ги! Дай ми ето това поне. Дай! Чакай. Ара бе. Сега ще те хвана, казвам ти. Бро! Бра! Бра! Това ми отнема толкова минути. Не е толкова лесно. Yes, yes! Дай! Аре бе, дай ми го! Че накрая ще използвам ножицата. Точно при тебе! Yes! Сега и другото. Чакай, трябва да си напиша нещо. Ела тук. Трябва да напиша нещо. Това? Не тъпия чук. Дай бе! Оп! Ще те спаса! Харесвам тази музика. Yes! Оп! Ако сега умреш, казвам ти... Yes! Добре. Става само да ги взема. Пускам. Дано да си щастлив, Боб. Какво? Какво? Трябва ги нас... Сега просто... Пусна ги вътре, какво искаш толкова от мен? Кара бе! Ето сега Дестрол ще продължи. Здравейте, отново съм тука. Гръща Геймс е попаднал в най-гадното нещо в света. Добре. Мърдай натам. Мърдай натам. Мърдай натам. Мърдай натам. Мърдай натам, бе. Грещи Геймс, къде се сложи от тъпата игла? Не! О, леле майко, всичко си провалил ти. Добре, Греща Геймс ще поиграе. Хора, сетих се нещо.
обърня. Окей, окей. Само още малко. Хайде бе! Върви натам! Не! Отчао ли? Аре, Боб, не искам да умреш, просто ме послушай. Тялахте! Не! Тя ми тъпата лъжица. Това сериозно е трудно. Аз като се... Оф! Yes! Печелем! Continue! Изчакай. Добре, хора. Естествено, стигнахме до това, но обаче това ще е следващия епизод и само искам да видя нещо и приключва епизода до дата. Бутилка. Не ми трябваш. Не ми казах. Не ми трябваш ти. И вие не ми трябвате, така че трябва да си почиста всичко. Да. Така. Да ще го махнем. Трябва да си взема малко. Не, лекарствата ми! Добре, разсипаха се малко. Мразя всичко тук!